Служители на шуменската пътно-строителна фирма Автомагистрали Черно море излизат на протест. Причината е неразплатените от държавата над 27 милиона и 600 хиляди лева за ремонта на автомагистрала Тракия, довело до периодично забавяне на заплатите и спиране на работата на всички звена поради липсата на материали и задължения към контрагенти. На 28 март от 12 часа в знак на недоволство работниците ще блокират движението по автомагистрала Хемус край пътен възел Белокопитово. Протестът няма политически характер, уточняват от фирмата.